От началото на 2019 година стотици хора в България остават бездомни след принудителното им изселване и разрушаване на домовете им. В нощта на 7 януари 2019 година, заради сблъсък между двама роми и български военен, в село Войводиново са изселени всички 56 семейства от местната ромска махала. В това число деца, възрастни и хора с увреждания. Част от постройките в махалата са съборени. Това става в абсолютно противоречие с законите на държавата. През летните месеци някои от къщите са подпалени и изгорени. Това се случва в малките часове, потъмно, но е ясен сигнал. Ромите да не се връщат в домовете си никога повече. На хората не се дава възможност да изнесат дори най-необходимите си вещи. Принудени са да бягат панически, а празните къщи са вандализирани и оставени да се рушат. Заради принудителното изселване, Ганка, заедно с мъжа си, шесте си деца и бебето Нора на 5 месеца, живее в мизерни условия. Постройката, която обитават сега, е също незаконна, а условията са нездравословни и опасни. На 7 януари вечерта в 6 часа дигна се протест в цялото село и почнаха да хвърлят камъни, шишета, да не обиждат, да псуват. Казаха, че ако се върнем, ще стане по-лошо, ще ни запалят. И ние се оплашихме за децата, за нас. И избягахме от къщите си. Избягахме, дойдохме тук в Стюлюпиново. Без дрехи бяхме, в каквото беше върху нас, с това избягахме. С нищо не си взимахме от къщите. Децата нямаше как да ги сменяме, нямаше къде да ги изкъпим. Чорапите им мокри бяха, децата се разболяха след това. Просто беше някакъв ужас. Когато отидахме да си вземем дрехи, да си вземем от вкъщи каквото ни трябва, казаха ни за 5 минути да си изнесем всичко. Ние не можахме да вземем нищо, само на децата вземах по един кат дрехи отвътре и това беше. Всичко ни остана в къщи. Мивката, която, нали, тя е изкарана, няма я мивката. Чешмата цялата я няма, тръбите са изпочупени. Строихме, работихме, събрахме пари. 20 000 лева сме харчили за нея, да я направим, да я стегнем, нали, да се живеем както трябва. И в един момент нищо. И хората не искаха да ни дават квартира, но намерихме си квартира и лека по лека и така до сега в квартири, които нямат удобствие, нямат бани, нямат туалетни. Това ни е третата квартира, която я сменим за тези 9 месеца вече. Кошмар, който не може да се събудим още от него. И до сега сме си така. Много скоро след прокуждането им, Европейският съд по правата на човека определя спешни мерки. Българското правителство да осигури алтернативни домове на прогонените семейства с деца в общински жилища. 9 месеца по-късно, действия все още няма.